седмица само Луната променя своята позиция, но нещо важно се случва на 2 октомври. В сряда настъпва слънчево затъмнение в Дева. Вече споменах за това събитие в прогнозата, в видеото, което анализираше точно влиянието на Луното на 18 септември в Риби и слънчевото затъмнение в Дева на 2 октомври. Може да прегледате това видео за повече подробности. Разбира се, в тази прогноза отново ще споменем за влиянието на слънчевото затъмнение. В него участват най-вече южният лунен възел Кето, Слънцето, Луната, но особеното е, че в Дева в момента се намира и Меркурий, който заедно с всички други три планети ще бъде на разстояние, включително от тях и от всяка от тях, както и те от своя страна, от останалите три, всяка от тях, всички останали три, ще бъде на отстояние от градус до 2, до 3. Това означава, че планетите ще бъдат много близко и това се определя като точен съвпад. Натрупването на планети в каквато и да било конфигурация винаги означава, че влиянието ще бъде по-силно. Затова трябва да имаме предвид това затъмнение в следващите дни и в следващите месеци. Дори най-силният ефект не очаквайте в самия ден, макар че това също е възможно да се случи. Силно влияние на тази конфигурация, на това слънчево затъмнение ще има до 45 дни след 2 октомври. До 3 месеца също може да се очаква влияние, а вече много отслабващо и до 6 месеца. Началото на тази седмица Луната ще бъде в Лъв във вторник, сряда и четвъртък ще премине през Дева, ще премине и във Везни в следващите дни и едва във втората половина на неделя на 6 октомври ще навлезе в знакът Скорпион. Важен момент в този период е, че Венера в момента транзитира във Везни, който знак е нейн собствен. Тя се чувства там много добре, дава много положително влияние. От друга страна, Меркурий, въпреки че ще участва в това затъмнение, също се намира в свой знак, силна е планетата, така че положително влияние също можем да очакваме. Продължаваме с преглед на всички тези влияния по отделните знаци. Напомням отново, говорим за ведическа астрология, за сидерален зодиак. Планетите и позициите им се изчисляват съобразно сидералния зодиак и е отчетена прецесията наклона на земната ос. А вашата прогноза трябва да изследвате само от позиция на своят асцендент или лунен знак по рождение. Знакът Овен. През тази седмица вашето внимание ще бъде ангажирано най-вече с решаване на някакъв спорен въпрос. Може да участват в него ваши колеги или други противници. Ще трябва да обърнете повече внимание на определена ситуация, свързана с отношения на такива хора. От друга страна обаче имате възможност за договаряне, при това много добра възможност за договаряне, дори да участвате в съдебен спор. Ако се насочите към взаимно изгодно договаряне, ще успеете да го достигнете. Вашият партньор ще бъде в ще излъчва положителна енергия и ще имате неговата подкрепа. Ако имате проблеми с здраве, ако трябва да решите някои здравословни въпроси, то може да разчитате на неговата подкрепа. Добре е да се заемете с физически упражнения, но такива, в които има някакъв духовен елемент, духовно осъзнаване, защото грубото физическо натоварване може да причини някои неочаквани и нежелани резултати. Бъдете внимателни в тази насока. Може би ще се замислите и за решаване на проблеми с здравето, но по методи, които в момента по някакви логически или нелогически причини се определят като алтернативни. Знакът Телец. Тази седмица по някакъв начин ще ви даде да разберете, че има някаква по-сложна ситуация по отношение на вашите деца, може да е свързана с тяхно здраве или с обучение. Но решение може да се намери, ако не веднага, то в близките месец-два до три ще намерите решение. Подкрепа може да имате от близки роднини, може би даже братовчеди или подобни личности, които или притежават някаква артистичност, или са доста очарователни, или пък са ангажирани с
някакъв вид изкуство, или във връзка хоби, или във връзка професионално развитие. Периодът е благоприятен, за да решите въпроси, свързани с ваше здраве, ако изобщо имате такива. От друга страна, може да се привлечете от знания, от методи, свързани с лечение, които носят повече елемент на така отношение към красотата. Възможно е просто да се заемете с повече познания, свързани с билки, с цветя, с така красотата в подобрението на здравето. Голяма част от вас ще се замислят и за някои процедури, свързани с разкрасяване. Те може да са свързани с посещение на козметичен салон, спа-салон, изобщо даже и общуване с очарователни хора, които работят в тази насока. Какъвто и конфликт да възникне в тази седмица, ще имате възможност да го решите. Ако мислите за романтика през тази седмица, то добре е да очаквате смесени резултати, защото са възможни събития, които не могат да бъдат предвидени. Но във всеки случай имате защита най-малко срещу неприятната емоция на ревността. Знакът Близнаци. Ще бъдете активни по отношение на комуникация през тази седмица, дали във връзка с работа, дали във връзка с романтика. Зависи от вас. Ще бъдете активни по отношение на работа от дома. Ще мислите за работа, за служебните дела от къщи. Бъдете така осъзнати по отношение на общуване с вашата майка, защото в този период, който тя преминава, може би поема повече ангажименти или може да се чувства по-изтощена предвид някакви натоварвания, свързани с работа, с дом или с каквито и да било отношения. Помислете за въпроси, които засягат сърдечната ви област. От една страна това може да са въпроси, засягащи, имащи емоционален характер. От друга страна обаче е добре да помислите и за здравето в тази област, в гръдната област, независимо дали засяга дишане или сърдечен ритъм. Добре е да помислите за подобрение на ситуацията в тази част на вашето тяло. Помислете за това как се чувствате в къщи. Може да има някои непредвидени ситуации в близките 1-2 месеца, които да се развиват там. Може да се наложи преместване, а може и да го желаете сами. И сега да стартира някаква организация на това, някакви идеи да се зараждат в тази връзка и да изградите и даже някакъв план. Ако не го направите тази седмица, то може да помислите в близките седмици за това. Възможно е да преживеете през тази седмица или през следващите ситуация, която да дава някакво объркване в комуникационните системи, в комуникацията на вашия автомобил. Ако автомобилът ви се управлява през компютър, ясно е, че там може да настъпи някакво объркване. Не се подвеждайте веднага по какъвто и да било сигнал в тази връзка, защото е възможно да има някаква илюзорност, но във всеки случай сте длъжни да проверите, да направите диагностика и заобщо да проверите дали вашият автомобил функционира нормално. По отношение на романтика имате много добри шансове през тази седмица. Имате възможност да се забавлявате и с децата. Те ще ви носят радост, щастие и ще се радвате на това, че ги имате. Знакът Рак. Това е период, в който ще трябва да полагате повече усилия, не че предходната седмица или пък следващата ще бъдат изключения, но тук може да се появи някакъв по-особен момент, който да засяга влагане на повече усилия или от друга страна пък нежеланието да правите това. Във всеки случай ще бъдете комуникативни, ще искате да се срещате със свои приятели, може да го направите, но от друга страна може да се създават някакви пречки или просто да се отлага тази среща във времето. Тази седмица или следващите 1-2 месеца могат да дадат сигнал, че някакъв ваш близък приятел се оттегля от вас поради някаква причина, но каквато и да е тя, ситуацията е кармична и просто трябва да оставите нещата да се развиват така, както се развиват. Във всеки случай бъдете готови, че през тази седмица може да настъпи някакъв срив в комуникациите, може да има внезапни обаждания или пък внезапна необходимост да се реагира по определен начин. Прегледайте списъка на своите имейли, защото може някъде да има пропуснати и сега да го откриете или пък да пропуснете важен, който влиза и през тази седмица или пък през следващите. Просто мислете разумно, има защита в тази насока, Меркурий дава добра тенденция да
комуникирате правилно. Просто ако се разсейвате, ако сте недостатъчно отговорни, може да направите някакъв пропуск. Шофирайте с повишено внимание, защото това затъмнение, изобщо сложното влияние на Слънце, Меркурий, Кето и Луна ще влияят и на другите хора. Възможно е да се наложи необходимост от комуникация с ваши братя, сестри или много близки приятели, които в момента са в по-сложна ситуация и вие трябва да им помогнете или с съвет и разговор, или с лични усилия. Обстановката във вашия дом през тази седмица е доста приятна, ще се чувствате добре там, може даже във втората половина на седмицата да придобиете луксозна вещ, която да ви да украси дома ви или да ви достави удоволствие. Знакът Лъв. Повече внимание и повече така будност трябва да насочите към въпроси, свързани с вашите финанси. Възможно е да сте в период, в който започвате някакви дейности, действия, които да доведат до покачването, до стабилизирането им. Но ако се отнасяте неразумно и безотговорно и действате импулсивно, то е възможно да усетите в следващите месеци спад на вашите финанси. Бъдете внимателни за всяка дума, която произнасяте, независимо с кого общувате, защото е възможно да кажете думи, които не са добре преценени. По принцип, не е нужно, това не означава, че всяка реплика, всяко изречение може да съдържа такъв риск. Не, просто контролирайте вашето съзнание, вашата нервна система и всичко ще бъде наред. Ако обаче сте ориентирани към духовност, по-дълбока, мислите за Бога и споделяте вашите чувства и емоции, преживявания в тази връзка, свои практики даже, то много добра тенденция има да споделяте тези неща в близък, в кръг с близки хора, дори с семейството и изобщо по принцип във всеки момент, в който използвате своята реч. Тази седмица и следващите месец-два създават условия, в които може да усетите някаква слабост в областта на гърлото. Ако това са сезонните грипни състояния, логично е да помислите да се случи това и е добре да помислите предварително с какви средства може да облекчите състояние, което вече е настъпило или пък изобщо да го предотвратите. Погрижете се и за хигиена на зъбите. Много добре би било за вас, ако започнете или пък продължите да използвате карамфила, подправката карамфил, като дезинфектант на устната кухина. Може да смучите по едно-две така цвечета се наричат, за дезинфекция, както казах вече, на устната кухина. Може да се създаде ситуация, свързана с зъб, не само през тази седмица, но и в следващите. Бъдете будни в тази насока. За вас ще бъде много добре, ако през тази седмица, пък и през следващите, приложите най-малко някакво ограничение на храненето, промяна на храненето, някаква диета, а в по-дълбок и по-сериозен смисъл, ако прилагате и прилагате и спазвате пост, свързан с духовното ви развитие. През тази седмица или пък в следващите, до, както вече казах, най-силно до 45 дни от 2 октомври нататък, може да ваш близък член на вашето семейство може да се оттегли по някакъв начин, може да се ожени някой или пък просто да замине някъде далеч. Знакът Дева. Тази седмица може да ви накара да се замислите много сериозно за развитието на самите себе си, на вашата личност, включително и на външния вид. По-добре да не вземате някакви крайни решения, които са и бързи на всичкото отгоре по отношение на промяна на външния вид, но е добър период да направите преценка на това как се развивате, как работи вашата интелигентност, докъде сте напреднали в това отношение, независимо дали се позовавате на образование, което сте придобили или изобщо на житейски опит и правилния анализ на това, на изводите, които идват от този житейски опит. Може да усетите неразположение в областта на главата, може да изпитате някакви болки в тази връзка, може да има проблеми или просто дисбаланс на кръвното налягане. Бъдете внимателни и през тази седмица и през следващите поне 45 дни. Във всеки случай ще имате възможност да се позовете на своята интелигентност, на своя интелект, ще може да се изразявате много
добре, ще говорите приятно и хората ще ви слушат. Ще имате доста енергия, доста силна енергия, ще притежавате. Най-важно в тази връзка, в тази седмица, във връзка с слънчевото затъмнение през тази седмица, е да мислите логично и да се позовавате на една дълбока духовност и да действате разумно. В други случаи може да получите някои негативни последици по отношение на развитие на своята личност. Втората половина на седмицата ще ви даде възможност да се насладите на вкусна храна. Не, че в момента не тече такъв процес, но вероятно и лично ще участвате със свои действия в приготвянето или пък в определението каква да бъде тази храна. И даже може да бъде не само вкусна, но и красиво подредена. Знакът Везни. Тази седмица дава за някой от вас силна тенденция за пътуване, далечно пътуване, дори в чужбина. Особено благоприятно би било, ако посетите места, които са свързани с много дълбока духовност, в която, в основата на която или в така съвместно с духовността стои и интелигентността. Може да придобиете знания някъде далече във връзка с някакво пътуване, посещение на духовно място или място, което е свързано с интелигентност, с интелект, но което се намира в държава или място, което е с много различна култура от вашата. Бъдете внимателни какви разходи правите, защото може да решите да придобивате различни вещи, които да поръчвате през интернет или по време на пътуване да правите съответните покупки. Имате възможност да мислите логично и да прецените дали наистина съответната вещ ви е необходима, дали наистина трябва да направите този разход. Ако постъпвате неразумно, разбира се, тогава със сигурност ще придобиете нещо, което не ви е нужно, а разходите ще определите като загуба, но в бъдеще. В този период, пък и следващата седмица и предходната, дават много добра закрила на самата ви личност, така че негативните резултати са така не на първо място, просто трябва да сте изключително неразумни, за да действате така, че да направите неправилни разходи. Но тъй като имате много силна защита от вашата планета Венера, която в момента е на вашият асцендент, то това е може да се прояви като второстепенен резултат, но като цяло доста положителни резултати може да очаквате през тази седмица. Възможно е да промените външния си вид, но дори да не го направите, вие ще излъчвате очарование и ще бъдете много приятен събеседник през тази седмица. По време на пътуване или пък съвсем специално може да посетите много духовно място, което да е свързано, може би, даже манастир, а не просто църква, храм или място, където се отслужват съответните ритуали. Посетете такива места, това ще бъде много добре за вас. Знакът Скорпион. През тази седмица, пък и през следващите 45 дни, дори 2 месеца, бъдете по-внимателни по отношение на това какво публикувате в социалните мрежи, защото може някой от вашите читатели, изобщо познати в тези кръгове, да са против или да не са съгласни, но крайно несъгласни с вашето мнение. Във всеки случай може да разчитате на своята интелигентност и на това, че общувате с интелигентни хора. Имате възможност да създадете нови контакти с хора, които са с много-много различна култура от вашата, може би от друга религия или от страни, които са много нестандартни като култура по отношение на тази, от която вие произхождате. Имате възможност да направите някои приятни разходи за приятни неща, за красиви неща, може даже свързани с известна доза лукс. Може да организирате пътуване през втората половина на седмицата, която да е свързано с много удоволствие, много забавление, с много наслаждение. Може да посетите спа-център. Бъдете внимателни по отношение на начина на хранене. Определено трябва да спазвате някаква диета, ограничения от храни, най-вече такива, които са невегетариански, в момента не са благоприятни за вас, могат да създават газове в коремната област. По-добре да се въздържате от прехранване, от храни, които по принцип са вредоносни и определено от такива, които са невегетариански. Знакът Стрелец.
През тази седмица, пък и през следващите няколко, ако подхождате доста неразумно, доста самонадеяно и самоуверено по отношение на бизнес, кариера, работа, то може да пропуснете някаква важна възможност, която да е определяща за развитието на бизнес, кариера, работа в бъдеще. Ако обаче мислите логично, позовавате се на здрави разум, преценявате добре обстоятелства, отношения, събития и ситуации, то може да вземете важно решение за доста ползотворно, доста правилно и добро развитие на бизнес, кариера, работа. Някои от вас през тази седмица могат да променят работа, ако сте служители, а други могат да стартират някакъв бизнес, но тук нюансите за това дали ще се развива добре или не, зависи от личния хороскоп. В момента на такава обща прогноза, в която правя в момента, няма как да определим съвсем точно дали ще бъде достатъчно добре или пък има съответни рискове. Но отново напомням, позовавайте се на своята интелигентност, на логическото мислене и на здравия разум. Тогава е възможно да постигнете добри резултати. Особено ако продуктът е много нестандартен, ако засяга областта на здравеопазване, на фармация, на бизнеси, които са свързани с използване на някакви химически вещества, може да очаквате някакви положителни резултати, може да ги очаквате и ако работите в проект или обект, свързан с доста нестандартна държава или място, което е по-различно, много по-различно от това, от местата, на които обичайно работите, ако говорим за различни проекти. Бъдете внимателни по отношение на работното място, възможно е там да се развие някаква нестандартна ситуация, ако в момента текат събития, свързани с празнуване по един или друг повод, може във вашия офис, на работното място да влязат вещества, които са свързани с алкохол, цигари, изобщо с удоволствие от този вид. Знакът Козирог. Тази седмица дава много силна енергия по отношение на ваше духовно развитие. Може да стартирате курс, който да е свързан с йога или друг вид, друга методика за духовно израстване. Може много сериозно да се заинтересувате от вашата религия и от другите. Може даже да се направи в тази седмица, пък и в следващите даже до 2 месеца, да се заинтересувате по някакъв начин и да направите някакъв сравнителен анализ между религията, от която вие така изхождате, и други религии. Във всеки случай може да се срещнете с хора, които са много сериозни, интелигентни, духовни учители. Може да намерите своят личен духовен учител. Бъдете внимателни, по-добрият вариант в тази връзка, ако той практикува някакви по-нестандартни практики или пък е с много различна култура от вашата. Във всеки случай, в каквато и да било ситуация от живота, уповаването на Всевишния, на силата, на неговата сила, винаги е много добър избор и води до много добри резултати, не само в духовен план, но дори и в материален. Силна тенденция имате да направите някакво пътуване, то може да бъде принудително, може да се налага заради работа, може да се налага заради среща с определен консултант. Имате тази възможност, имате възможност да обсъдите някакви въпроси с хора, които са експерти, но по много нестандартен начин или в много нестандартна област. Повече внимание насочете към състоянието на вашия баща. Там може да се развиват някои по-сложни моменти, може да има проблем с здраве или пък друга някаква сложна ситуация в неговия живот. Във всеки случай може да намерите начин да му помогнете. Седмицата обаче дава добри възможности за развитие в кариера, бизнес, работа. Може да стартирате някакво нов проект или просто даже да промените работното си място. Ако нищо от това не е в перспективата на вашето професионално развитие, то е възможно вашето работно място да придобие някакъв лукс, да стане много по-удобно и да се наслаждавате да работите с удоволствие. Знакът Водолей.
Трябва да подхождате с повишено внимание за ситуации, които могат да възникнат внезапно в живота ви, но пък в тази връзка парадоксът е, че няма как да ги предвидите и колкото да внимавате, ако има нещо да се случва, то ще се случи и няма сила, която да го предвиди в конкретната астрологична обстановка. Бъдете обаче внимателни по отношение на начин на хранене, по отношение на храносмилателната ви система, защото изглежда, че има условия да се развие някаква инфекция. В момента вашият имунитет е по-слаб. От друга страна обаче предвидите интелигентността, знанията, с които разполагате, пък и способността в този период и в следващите седмици да стигате до информация, която идва по непонятни пътища, даже чисто интуитивно, възможно е даже и през сънища. То е възможно предварително да знаете, че има някаква слабост, да научавате и да намирате решение посредством позоваване на здравия разум, на вашата интелигентност също. Ще имате възможност да стигнете до много сакрална, много тайнствена информация. Ако говорим за материален план, то може да научите някаква тайна, свързана с вас, вашето семейство или с каквото и да било друго от материалния свят, но да достигнете до информация, до която обичайно не много хора имат достъп. Във всеки случай тази седмица, пък и следващата ви дава добри възможности за много приятни пътувания. Може да се отправите някъде далече и да изпитвате удоволствие от пътуване. Знакът Риби. Сложно влияние по отношение на личен партньор в тази седмица, пък и в следващите една, две, даже и до два месеца. Някои от вас могат да предприемат действия за много сериозно обвързване, дори за сключване на брак. От друга страна, вашият партньор в този момент е доста, може да се чувства объркан, може да се налага да взима много сложни решения. Във всеки случай може да се позовете на това, че той е много интелигентен и тази интелигентност, здрави разум може да помогне в каквато и да било сложна ситуация. Някои от вас могат да стигнат до края, до крайният акт на сключване на много сложен договор през тази седмица, пък и през следващите няколко. Това е влиянието по отношение на слънчевото затъмнение. Бъдете внимателни как общувате с вашия партньор. Той може да има много странни, много сложни идеи, но пък вие имате силата, енергията да ги приемете и да го разберете. Във всеки случай имате възможност да изпитвате много приятни моменти в интимна обстановка с личен партньор, ако имате такъв. А ако нямате, то може през нощта да се забавлявате с четене на любовни романи, на информация свързана с изкуство, с красива музика да слушате нощем. Може да четете приятна книга, може да изследвате целия свят свързан с романтика, красота и изкуство.